добре дошли в моят канал. Аз се казвам Христина Лазова и досега видеята ми бяха насочени изцяло към една тема, която доста дълги години ме вълнуваше, а именно темата с отслабването. Ако сте попадали на мое видео, предполагам знаете, че аз съм свалила близо 60 кг, след което съм претърпяла няколко пластични операции за прибиране на кожата. Но днес искам да насоча канала си към теми, които ме вълнуват, теми, които вече почти 2 години и половина аз изследвам и теми, за които много се интересувам, понеже започнах да работя много с себе си и с психичното ми здраве, освен с физиката. Преди около близо година и половина вече се разведох. И от тогава реших да обърна повече внимание на това какво нося аз в себе си като човек, на това какви травми имам, защо привличам определен тип хора, защо всеки път попадам в едни и същи връзки, защо постоянно ме влекат мъже, които са непостоянни, мъже, които са недостъпни емоционално, мъже, които трябва да гоня. И стигнах до много изводи. И предполагам, ще ви бъде интересно. Всичко, което говоря, е изцяло на база лично преживяване. Не ми пука кой какво мисли. С този канал искам просто да помогна на някой, който се намира в моята ситуация и не знае откъде да започне. За жалост на български има доста малко теми, доста малко хора, които говорят по тези теми. Повечето хора говорят заучени фрази, говорят от книги, от учебници и така нататък. Аз, както казах, говоря изцяло от лични преживявания. Не съм психолог. Чела съм много, изгледала съм много подкасти, коментирала съм ситуациите с много хора и съм стигнала до някакви изводи, които на мен са ми помогнали и са били правилни. Днешното видео, както разбрахте от заглавието, води към една тема, която е доста популярна, именно 5 начина да спреш да го ревнуваш. Днес искам да говоря за нещо, което много хора изпитват, но малцина умеят да си го признаят, а именно ревността. И не да говоря за това просто да ти стане неприятно, когато партньорът ти погледне някой или някой погледне него на улицата. Говоря за това чувство, което те кара постоянно да го мислиш. Къде е, с кого е, какво прави, защо е онлайн, защо не ми отговаря, защо е бил активен преди 15 минути, защо е харесал нечия снимка. Чувството е просто убийствено и постоянно те кара да мислиш. Ако някога си проверявала кога е бил последно активен, ако си измисляла сценарии, които реално ти не знаеш дали са се случили, неща, които са живи само и само в твоята глава, и ако си плакала за тези неща, то мисля, че това видео е за теб. Така, най-важното, ревността не означава, че си луда. Ревността не означава, че си слаба. Означава, че в теб има нещо, има някакъв страх. Днес ще ти покажа 5 лесни стъпки, които лично на мен ми помогнаха постепенно да се справя с това чувство и да започна да се освобождавам от него. Първо, най-важното, което трябва да направиш, е да разбереш какво всъщност е ревността. Ревността не е любов. Дълго време мислех така, но не. Ревността не е любов. И много хора ги бъркат. Казват, що ме ревнува, а значи ме обича. Или щом аз го ревнувам, а значи го обичам. Истината е, че любовта казва, искам ти да си добре, без значение дали си с мен или не си. А ревността казва, страх ме е да не те загубя, защото аз без теб съм нищо. Поне аз така го тълкувам. Тоест, ревността е защитна реакция. Тя се появява, когато мозъкът ни изпитва заплаха, изпитва страх. Понякога тази заплаха е реална, но тогава не мисля, че има смисъл да се ревнува. Просто сядаш и се разгледаш някой. Но много често заплахата е само предположение, което е в главата ни. И тогава започва един филм, който няма край.
Откъде идва ревността? Причините могат да бъдат най-различни. Може някой да те е предал в миналото. Може някой да ти е изневерил. Може да си израснала с усещането, че любовта винаги си тръгва. Или че винаги трябва да се заслужи. Може да си била във връзка, в която липсва сигурност и доверие. А понякога човекът отсреща наистина се държи по начин, по който те кара да ревнуваш, поражда съмнения. Било то непринудено или е така нарочно. Затова не дей винаги да виниш себе си. Но и не приемай автоматично, че всяко чувство означава, че партньорът изневерява или прави нещо нередно. Защото, повярвай ми, да обвиняваш някой без да е направил нищо е много кофти. Истината обикновено е някъде по средата. Първи начин, за който искам да говорим, е да спреш да вярваш на всяка твоя мисъл. Това е може би най-важното и там е основното. Само защото си помислила, сигурно сега си пише с друга или сигурно сега е с друга, не означава, че той наистина го прави. И не бързай веднага да търсиш успокоението в него. Това не означава, че е факт. Просто нервната ти система е била научена, че този човек ще ти даде облегчение. Нашия мозък много обича да запълва липсващата информация. Той не знае защо човекът не е отговорил и веднага измисля история. Но това не винаги е истина. Не винаги означава, че той не те обича, че си му омръзнала, че има друга. Истината е, че не знаеш. Следващия път, когато усетиш тази мисъл, усетиш ревност, си задай само един въпрос. Какви са фактите и може би какви са моите предположения, за да знам отговор? Само този въпрос може да те върне обратно в реалността, може да намали тревожността ти наполовина. Защото когато ти се допиташ до твоя партньор, той ще ти каже, че няма нищо такова, ще се успокоиш до следващия филм в главата ти. Начин номер 2. Върни фокуса върху себе си. Когато ревнуваме, целият ни живот започва да зависи от някой друг. Започва да се върти изцяло около неговия свят. Кога ще ми пише, кога ще ми звънне, какво се случва, няма ли да излезем, защо не ме търси, къде е сега, какво прави. И неуспетно ние спираме да живеем нашия си живот. Истината е, че колкото повече се фокусираме, толкова повече губим себе си. Трябва да живеем доста пълноценен живот, за да имаме по-малко място за обсебващи мисли. Когато ти си фокусиран върху себе си, когато имаш хобита, излизаш с приятели, ти не мислиш за такива неща. Започни в нещо малко. Спортувай, излизай с приятели, развивай умения, чети, пътувай, работи върху мечтите си, защото няма нищо сигурно в този свят. Не се знае утре какво ще се случи и дали няма да ти се наложи да останеш сам. И не го прави просто защото искаш да накажеш партньора си, а просто защото твоя живот заслужава внимание, независимо дали ти си във връзка или не си. Не губи себе си. Начин номер 3. Не превръщай телефона си в детектив или не превръщай себе си в детектив. Колко пъти си проверявала дали е онлайн? Отговори си честно, само на себе си или напиши в коментарите. Колко пъти си гледала на кой харесал снимка или колко пъти си се ровила в минали отношения, за които дори не знаеш дали са били истина. Колко пъти на ден влизаш в профила на някое момиче, за да видиш дали нещо между тях двамата случайно не се случва. Аз го правех доста често. Знам, изглежда сякаш ще се успокоиш. Когато не намериш нищо, за момент получаваш успокоение. Но всъщност става обратното. Колкото повече проверяваш, толкова повече мозъкът ти се фокусира върху това нещо, толкова повече енергия вкарваш и по този начин ти започваш да търсиш нови доказателства. И това се превръща в навик. Всеки ден едно и също. А всеки навик може да бъде прекъснат. Опитай се. Постави си някакви граници. Първото нещо, което, например, аз направих е, че си спрях си статуса в WhatsApp.
Реших просто да не гледам кога е било онлайн. Реших да не му проверявам социалните мрежи, реших да не му проверявам месенджер. През следващите 2 часа, после 4 часа, после 1 ден, 2 дни. И така спрях. Ще видиш колко много тревожност всъщност идва не от човек. Той няма вина, ако не той ще е някой друг. Непрекъснатото следене ти го причинява. Това постоянно да се ровиш. Просто спри. Стигнахме до начин номер 4. Говори с него, вместо да го обвиняваш. Има огромна разлика между това да кажеш ти сигурно ми изневеряваш и между това да кажеш напоследък се чувствам някак несигурна и имам нужда да поговорим. Ако този човек те обича, ще те разбере. Ако иска да ти помогне, ще те разбере. Когато атакуваш, другия човек почти винаги започва да се защитава, което е напълно нормална човешка реакция. А когато ти говориш за собствените си чувства, шансът да ти бъде помогнато и да бъдеш чута е много по-голям. Разбира се, това не означава, че във всяка връзка ще се оправиш с разговор. Има хора, които системно си изневеряват, но просто няма какво да правиш там. Но добрата комуникация е много по-здравословна от постоянните проверки и скандали. Защото рано или късно на този човек ще му писне и просто ще си тръгне без да ти дава повече обяснения. А ако наистина го обичаш и виждаш смисъл, не трябва да го допускаш. И начин номер 5. Приеми, че не можеш да контролираш друг човек. Това е най-трудната част. Поне за мен. Колкото и да проверявах, колкото и да ревнувах, колкото и да контролирах, ако някой е решил да ви изневери, той ще ви изневери. Ако е решил да ви предаде, ще ви предаде. Но, ако някой е решил да остане до теб, няма да има нужда да го пазиш като някакъв затворник. Любовта не се създава чрез контрол. Тя се изгражда чрез, може би, доверие, уважение и е личен избор. И това може да звучи страшно, но всъщност не е. Освобождаващо е. Освобождаващо е да знаеш, че там някъде има човек, който те разбира и човек, с който можеш да говориш. Искам от мен да запомниш едно. Ревността не е твой враг. Тя е сигнал. Тя просто показва, че в теб има страх, който иска внимание. И вместо да се бориш с самата себе си, с самата ревност, опитай се да разбереш какво се крие зад нея. Дали е страх от изоставяне, страх от това, че не си достатъчно добра. Може би имаш ниско самочувствие. При мен може би и това беше нещото, че аз постоянно се сравнявах. Или пък може би просто връзката не ти дава усещане за сигурност. Когато намериш истинската причина, тогава започва промяната. А сега ми кажи в коментарите, кой от тези 5 начина ти беше най-полезен и кой от тези 5 начина ти ще приложиш първи. И случвало ли ти се някога ревността да развали връзката ти? Надявам се, че видеото ти е било полезно. Последвай ме, харесай го и се абонирай за канала ми и заедно ще работим по темата.